Знаете, партията на Ердоган спечели убедителна победа на местните избори в Турция. На така един емоционален митинг пред своите симпатизанти Реджеп Тайип Ердоган им благодари за подкрепата и каза, че са ударили звучен османски шамар на неговите опоненти. ВМРО видя заплаха в това изказване. Защо? Ангел Джамбазки, заместник председател на организацията в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварени. Това беше изказване насочено срещу опонентите на Ердоган в Турция, които знаем, че така водят сериозна компроматна война срещу него и партията му. Защо видяхте заплаха за България от неговото изказване? Защото откакто Ердоган е на власт, това са вече 12 години, в Турция върви един процес на възстановяване, реставрация на Османската империя, на османистката доктрина. Тя е известна като неосманизъм, неоисламизъм, както искате така я наричайте. Тази доктрина е изработена от един много умен мъж, Давутоглу, който е външен министър и един от съветниците на самия Ердоган. Ердоган се изживява не без основание като султан, като човек, който иска да възстанови Османската империя. Забележете, че от неговото стабилизиране на властта в Турция върви една много сериозна битка между кемалистите, това са наследниците на Мустафа Кемал Паша Ататюрк, създателя на Светска Турция, човека, който е направил Турция такова, каквато е след разгрома на Османската империя, и неосманистите, които са оглавявани, предвождани от Ердоган. Вие сериозно ли подозирате, че ще има опит България да бъде присъединена към Турция в някакъв момент? Че нашата територия е заплашена от такава инвазия? Да, неизбежно е. Турската политика е последователна в овладяването на позиции в България. Започва от там, че Турция се меси редовно в нашите избори. Имате огромно число изселници, които никога не са плащали своите данъци в Кърджали, примерно. Говорите за възможността на тези хора да гласуват. Точно така, но те са организирани от турската държава. Ако обърнете внимание по време на избори в България, ще видите, че турската държава пропагандира през радио, телевизия, интернет, извозва ги с автобуси тези хора да гласуват. Тоест Турция участва в изборите в България. Това е недопустимо вмешателство в вътрешните работи на една държава, която претендира България, претендира да е суверенна и претендира да е член на Европейския съюз. Също така, турската държава успя да превземе една основна българска институция. Това е главното мюфтийство. Лично по указание на Ердоган, а беше назначен главен мюфтия в България, това е Мустафа Алиш Хаджи, човек, който с основание е подозиран към принадлежност към неосманистски и ислямистски кръгове, човек, който е със сигурност силно зависим от турската държава и турските служби. И това се случи на една пресконференция, в която бяха един бивш министър-председател, това е господин Борисов. Тогава имаше един дълъг спор между Недим Генджев, съдебен, доколкото си спомням, да, и те бяха едни общи събрания. Да, и според вътрешните дела на българското мюсюлманско вероисповедание, легитимният главен мюфтия беше Недим Генджев. Да. С всичките му минуси, че бил служител на държавна сигурност и дори подобни неща, но той все пак беше избран от тези хора. А пък Ердоган го махна, защото той не зависи от него и сложи на негово място Мустафа Алиш Хаджи. След което започна какво? Започнаха претенциите за имоти, огромни, повече от 800 имота, за гори, за земи, за църкви, за джамии, които са построени върху църкви. Защото, примерно, джамията, която е в Стара Загора, тя е построена върху християнска църква. На много места тези джамии са върху бивши християнски религиозни сгради. Защо иска да отворят тези джамии? Има ли за цел това, което казвате вие, тези претенции, които се предявяват на различни места в България, да създаде напрежение сред местното население, което е живяло в мир до този момент и в разбирателство? Да, разбира се. Вие как си обяснявате защо? И кой има интерес от това напрежение? Ердоган. Ердоган има интерес. Ще ви кажа защо. Само да довърши мисълта за имотите. Защо според вас иска да отворят джамия в Кюстендил, където няма и петия мюсюлмани? Защо иска да отворят джамия в Дупница, където няма и трима мюсюлмани? Ми много е просто. От едната страна вие Косово, което е почти на границата с Македония. Това е албанската мюсюлманска ислямска дъга, която е почти стигна до нашата граница. Точно така. А през по речето на река Струма, като отворите Кюстендил, Благоевград, отивате към Гоце Делчев, където също иска да отварят нови джами, всъщност затварят мюсюлманската дъга. Това е теорията на Ердоган и на Давутоглу за възстановяването на Османската империя. Забележете експанзията на Турция в последните години под водачеството на Ердоган. Имате силно политическо, икономическо и военно присъствие в Косово, имате силно икономическо, политическо и военно присъствие в Босна, имате силно икономическо и политическо военно присъствие в Турско, в самата Македония дори, и имате две български политически партии, които са открито протурски. Те са създадени на етнически принцип, те са създадени от хора, които не крият симпатиите си към Ердоган, защото господата Дал и Исмаилов се снимат на митингите на Ердоган, т.е. това са хора, които работят за неоосманиста и ислямиста Ердоган и не го крият. Той им организира кампаниите.
тези две партии печелят в Турция винаги изборите за български народни представители, за български евродепутати. Няма да могат, защото промениха закона, но за български народни представители на местни избори гласуват тези хора и печелят. Там печелят ДПС, Турска етническа партия и тая партия, която никой не знае името, но на Корман Исмаилов и Касим Дал. Забележете какво правят. Те правят следното нещо, варианта Македония. И в левицата и в десницата да има по една албанска партия. И винаги албанците в Македония са на власт. Това ще се случи в България, ако ние не ги спрем. Винаги с левицата ще бъде ДПС, защото се ожениха за винаги. И винаги в десницата, ако управлява някога така наречения реформаторски блок заедно с политическа партия ГЕРБ, ще имате управление отново вече на коалиционния им партньор Ердоган. Това са господата Дал и Исмаилов. Добре, да, господин Габаски, обаче не е ли твърде дълга връзката между... Вие описахте едно така бъдеще, което някакси ми се иска първо да не е вярно и второ... Уби вярно. Да, но връзката Ердоган казва това на своите политически опоненти. Оттам България вижда заплаха за себе си. Някакси той дори в говоренето си не каза нещо извън Турция. Само преди месец и половина на подобен предизборен митинг той каза, че вижда Тракия, Пловдив, че вижда части от Косово, от Македония като части от Османската империя. Това на вас как ви звучи? Точните му думи тогава бяха Турция, това са тази област, онази област. Е, това ли са? Е ли Пловдив Турция? Ми не е. Добре, обаче вие сам казахте преди малко, България е член на Европейския съюз, освен това сме партньор на Турция в НАТО. Да, това в света, е голяма... в който живеем, никой няма да допусне... Така ли мислите? Вижте... Една суверенна държава да бъде погълната от друга. Нима. Ще ви дам няколко примера, в които са водени войни без никакво правно основание. И държави са били разрушавани. Това е Либия, това е Египет, това е Афганистан, това е Ирак. Тези войни бяха водени по чисто икономически и политически причини, без никакво правно основание. Без решение на Организацията на Обединените нации, без никакво легитимно основание, тези държави бяха разрушени и хвърлени в хаос. Не си мислете, че някой ще ни пази. Да не цитирам знаменития Остап Бендер за проблема на давещия се. Чий проблем е? Нали? Проблем на самия давещ се. България направи една много тежка грешка. Тя разруши, разгради, унищожи своята армия, своето отбранително промишленост и своята възможност да се защитава. Стара българска поговорка е, че който не храни своята армия, храни чужда армия. Не се лъжете, света винаги ще бъде икономика и политика. Тези приказки за мир, за днешно време и така нататък, това са думи, които нямат никаква стойност, думи, които ще отлетят тогава, когато една или друга държава стане достатъчно силна, че да реши да стъпи някъде другаде в нещо, което тя смята, че й принадлежи. Ердоган смята, че бившата Османска империя му принадлежи и той работи да я възстанови. Не забравяйте, че Ердоган се осмели да се озъби на Израел, една държава, която, както е добре известно, е най-близкият съюзник на Съединените щати, вероятно притежава ядрено оръжие. И е държава, на която горе-долу никой не се осмеля да се озъби, за да не да шамари политически и военни. Нали не сте забравили флотилията на свободата, която тръгна от турски пристанища и която кораби с турски знамена се опитаха да нахлуят в израелски териториални води? Помните какво стана? След като виждате такава заплаха, как трябва да се озъби България, за да отговори? Трябва да привика посланника на Турция и да го попита какво разбира Ердоган под ислямистски шамари, къде смята да раздава ислямистски шамари. Тоест това дипломатически... Вероятно има изречение по-дипломатически. Ние трябва да им кажем, че България е суверена държава и няма да търпи намеци, застрашаващи нейната териториална цялост. Защото Ердоган последователно застрашава българската териториална цялост. Кой каквото и да говори. Кой каквото и да обяснява, че нямаме нужда. Ние имаме два самолета, които летат. Айде, четири. Вие говорите за нещо, което така конспиративните теории определят, че има връзка с демографската криза в България, с економическото положение, което е почти катастрофално. Е, то не е почти, и е катастрофално. И на фона на всичко това има един голям съсед, който вие... Който става все по-могъщ и по-могъщ. Е известно в геополитиката, че има притегателни центрове и винаги големите държави, които гледат на себе си като империи, а Ердоган с основание гледа на себе си като на султан, а на Турция вече като възраща с империя, гледат да доминират върху прилежащите им територии. Вие сте познавач на историята и описахте, бидейки, сте юрист, нали така? Да. Така, очертахте едни стъпки, които според вас водят в една посока. Мислили ли сте някога върху това? Какво обозримо бъдеще това може да се
да се случи. С цялото ми познание на исторически лик, все пак и любител, защото това не е образованието, просто ми било интересно, мога обосновано да предположа, че в рамките на 15 до 20 години, ако българската държава продължи да е толкова безотговорна към собственото си население, демографския баланс ще бъде така променен в държавата ни, че вероятно държавнотворният елемент български ще бъде под половината от цялото население. И тогава ще видите претенции за всякакви малцинствени права. Тогава ще видите една държава, която не успява да се защити по никакъв начин, защото нашето общество и към момента се разпада и се използва една чуждица, се дезинтегрира. И към момент. Разпада се по линия доходи, по линия бедни богати, по линия здравеопазване. Имате цели райони в държавата ни, които са обгрижвани от мюсюлмански и ислямски проповедници, като примерно циганските махали, примерно в Пазарджик, в които вече се говори за смяна на държавното устройство. Съвсем наскоро беше осъден един човек, Ахмед Муса Ахмед, за втори път, за това, че проповядва насилствена смяна на държавния строй. Той иска българската държава да бъде халифат. Това е циганската махала в Пазарджик. Не случайно имамите, водени от мюфтийството и финансирани, в него са намерени турски лири, не са намерени виетнамски донги или японски йени, а са намерени турски лири в този човек. Вероятно не ги е спечелил от лотария или от не знам какво, а ги е получил очевидно от Турция. Тези хора защо работят в тези махали? Ами много е просто, защото примерно българите мюсюлмани, голямата част са лоялни български граждани. Те са наши братя българи, ние ги обичаме, уважаваме, те живеят заедно с нас, те са наследници на тези потурчени по време на нашествието и родството българи. Но къде намират те почва? В бедните квартали, където населението е бедно, неграмотно, озлобено, безработно и му трябва и политическия мотив да бъде настроено срещу държавнотворното мнозинство, каквото сме ние българите. И това, разбира се, са махалите, в които забелязвате тази идеология на смяна насилствена на властта, на това, че ще вземат на християните жените, децата и имота. За мисля, тези че думи... откова говорене вътре. Ами за тези думи беше осъден този човек. Има защитени свидетели, които потвърдиха, подклетва тези думи от тази общност. Не съм ги казал аз. Казали и хора, на които той проповядва и е говорил. Така че... Вижте, стали си да ви обидя, но контрапункта на всичко, което безспорно излагате по един логично звучащ начин, е тезата, че в думите ви има някаква параноя. И не само на вас, а на лидера на ВМРО Красимир Каракачанов, който също каза нещо. Има ли някаква... Много бих се радвал, ако съм параноик и просто се плаша. Много бих се радвал, ако тия неща ги говорим и те са обосновани на просто наши някакви си страхове. По-добре е един да е лунатик и да си говори някакви глупости, отколкото това се случва наистина. Но ви, вижте изборните резултати. Вижте как се умножават етническите партии в България. Вижте как българската държава се пробива все повече и повече. Вижте как влиянието на Турция върху цели региони от държавата ни нараства. Помните съвсем наскоро в този ред на мисли скандалното изявление на турския консул в Пловдив, който императивно поиска от Общинския съвет в Карлово да отмени своята декларация, която Общинския съвет беше приел срещу геноцида по време на турското робство и 13-та година избиването на тракийските, разоряването на тракийските българи. Тоест тези хора вече надминават дори дипломатичния тон. Вие да сте чували български консул да е поискал някога нещо подобно някъде по света, вие да сте чули български консул Битоля да поиска от местната власт Македония да не тормози българите с самосъзнание македонски граждани, няма и да чуете. Едно, че нашите консули обикновено са мишки и горе-долу гледа да изкарат някой лев под някой бизнес. Казвам го със ясно съзнание, че някой може да ми се разсърди, ама е факт. И никога гледа да не се бутат между шамарите. И второ, защото това не е дипломатическо поведение. Цялото поведение на администрацията на Ердоган подсказва едно единствено нещо. Този човек води две битки. Първо вътре в Турция да смаже до край кемалистите от Републиканската партия и дори турските националисти, които почват да не стават симпатични, защото те искат да си пазят своята държава. Ердоган ги смазва тях. От друга страна прави някаква сделка с кюрдите, забележете, на основа на исляма. Защото, нали знаете, Османската империя не е политическа държава, тя е религиозна империя. Тоест тя приема, че всеки мюсюлманин е гражданин на империята. А всеки немюсюлманин в империята няма равни права с мюсюлманите. И вече Ердоган отменя сблъсъка с кюрдите. Той го заобикаля и започва да им говори за религия. Да се помирим на религиозна основа, на религиозна гледна точка. Тоест, пък, ние твърдим, няма да е проблем. Именно, ние българските националисти твърдим обратното. За нас религията няма значение. Аз бих уважавал, обичал всеки един българин без значение от неговата религия. Ако ще да е будист, ако ще да е какъвто идея, стига да не прави някакви бели и лоялен български гражданин, подам му ръка. Защото нашата държава е светска. Е реална заплаха и реален апетит на Ердоган към България. Какво му пречи до този момент да реализира тези свои амбиции? Ама той реализира.
Последователно се реализира. Има си една турска партия в управлението, една в опозиция. Станаха две. Презе главното мифтийство. Иска се повече и повече имоти на българска територия. Върви стъпка по стъпка. Прочетете, има една много показателна книга на Давутоглу, в която той изписва стъпките на неосманизма, възстановяването, реставрацията на империята и ще видите, че те следват този план. Има една също много хубава книга неосманизма, мисля, че се казва, на един, мисля, сръбски историк, който много добре е разгледал етапите, в които се развива тази империя. Вероятно не е дошъл момента да се иска, примерно, нарушаване на териториалната цялост на България, но един бивш български министър-председател и сега председател на партията на европейските социалисти направи едно изключително глупаво и неподготвено изказване, сравнявайки референдумите в Крим, какво щело да стане, ако някой поиска референдум в Кърджали. Първо трябва да му кажем да чете малко повече география, защото Кърджали естествено не граничи с Турция, нали? Граничи с Гърция, област Кърджали, така че вероятно има преди да купуват тунел или нещо подобно, някаква такава глупост. Но какво ви говори това, че в българската политическа класа има някакво разделение? Едва ли не Кърджали е българско, ама там Местан и Доган са домакини. Забележете, Борисов. Ето също, разделение на принципа също, на електората. Нали, това е пълна глупост. Защо да е така? Нима човек, който има турско самосъзнание, не е български гражданин, нима той няма право да има своите либерални или леви или десни убеждения? Защо трябва да остават тези хора едва ли не като феот на Местан, Доган и Ердоган? Защо? Защо го правят? Защото са безотговорни. Въпроси, които оставяме на финала на този разговор и благодарим, че бяхте тук.